Сега ще ви разкажа как се озовах в България след края на трети сезон, където инсценирах всичко. Какво наистина се случи на финала на третия сезон? Оживях. Имаше матрак поставен. Нали съм бивш победител? Не биха рискували да си отида така. Нашият човек измами всички. Така ли, брат ми, на Слънчака? Било местото да изпукам пачките, дете Netflix ми плащат да се снимам в сериала им. Точно пристигнах в България, отивам на Сани Бич, чух, че там са яките мацки. Така е живота на бързи обороти. Игра на калмари България. Тази държава ви прецака, заплатите не стигат, единственият шанс да забогатеете е да си пробвате късмета в Squid Game. И аз искам в Squid Game. И ние се набитахме тук с сина ми, не спира да цъка на машинки и загубихме хонорара от трети сезон. Ставай от тея машинки, заради твоите мизери ни чукат всеки ден лихвари на вратата и трябваше да влизаме даже в Squid Game. И аз се присъединих към игрите, нали на Нофо ни наемат за ролите тук, в българската версия, и без това никой не е гледал и трите сезона целите. Маце, аз Танос искам да го вкарам в твоя. А познай. Аз ли трябва да съм първи на тази проклета игра, да събера листата без да се обода? Паси мамата. Дори красотата тук може да те убие. Имате право да гласувате, игрите да приключат още тук, както знаете. Пу, мама му стара, тук в България имам даже по-големи дългове към мутрите. Не разбрахте ли, че винаги съм за игрите да продължат, бе? Трябва да се набирам на лост от дюнер кебаб, поне той е дрия след мене, ще го бия на тая игра. Айде Гихо, не би го тоя. Той тлъстия как не нападна месото първо. На випа сме и си даваме жега, пием вносно уиски, така сме кръците на еврофондове. Нова игра, надяждане за сбаница, срещу дебелака, баси мамата. Май той тлъстака ще го надвие, много гладен изглежда. Спечелих. И тази игра, това до мене е пътник. Това беше за втора част. Ако не сте гледали първа, цъкнете тук, а за да се абонирате и да не изпуснете трета като излезе, натиснете тук.